Привет от мен, аз съм Кико и в това видео ще покажа синтаксисът за писането на обекти в JavaScript и също така ще покажа два алтернативни синтаксиса и накрая ще покажа как можем да използваме един метод в JavaScript. Така, за целта си отварям конзолата и започвам да си пиша някакви нещица. Например, var Pencho е нов обект. Тази променлива я правим нов обект. И сега на тази променлива на Пенчо. Така. На Пенчо. И слагаме различни свойства. Например, title е равно на името. Така. Pencho.income. Парите, които изкарва Пенчо. Pencho.time. Времето, с което разполага и така нататък. И сега, ако искаме да визуализираме тази променлива, можем да направим с console.log Pencho. Също така, ако искаме да визуализираме определено свойство, например последното времето, пишем така console.log Pencho.time и сме готови. Сега ще ви покажа алтернативния синтаксис на това с друга променлива var mincho равно на нов обект и mincho. Ето какъв синтаксис тук можем да ползваме. Mincho, какво ще правим с mincho? Например, същите неща, само че с другия синтаксис. Равно, оп, грешка. Title, двоеточие, примерно името на човека, запетая, такъв е синтаксисът тук, income, доходите на човека, запетая и time, времето на човека, запетая. Така. И сега отиваме долу на console.log Mincho точка, примерно, time да визуализираме. Цак. И това нещо работи. Сега втория синтаксис. В него ще вкараме, ще направим още един опит с втория синтаксис, като ще вкараме метод в него, като за целта var gosho. Gosho е нов обект. Така, gosho. Ще му дадем title, името, примерно приход, малко ще променя, примерно някакво произволно число, 100, time, времето на Гошо, така, и ето тук ще направим метод, който ще се казва update приход. Ще му апдейтнем приходите, ще му ги обновим и това ще е в нова функция, анонимна. Така, в тялото на функцията, ще върнем резултат в метода, който ще бъде ето това свойство. Ще увеличиме всяко извикване прехода. Оп. Грешка. На Гошо. Така. И сега console.log. В console.log си извеждаме, например, какво да си изведеме? Първо да си изведеме Гошо и преход. Искаме да изведеме прехода му, след това искам да изведа само update приход. Сега тук му апдейтваме прихода с това извикване. Хайде още 5-6 пъти ще му го апдейтнем, защото Гошо е пич. Така. И оттам насетне, какво друго да направим? Прихода си му го апдейтнали. Добре, ами пак ще извикаме сега Console.log, този път с апдейт на тия приход. Така.
Мисля, всичко е точно. Цъкаме Enter. И ето вижте първоначалната стойност. Кошо приход 100. Това, което ни е заложено. И всеки път увеличаваме с 10, става 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 110. Дали? Всеки път с 1 увеличаваме. И тук вече извикваме Гошо с... След като сме взаимодействали ето тук по този начин с него. Това е от мен. Благодаря ви!